Моят град. Едно предаване за хората на Добрич. В предаването Моят град днес посрещаме кметът на Добрич Йордан Йорданов, кмет за още 4 години, трети мандат. Здравейте, господин Йорданов. Здравейте и благодаря за поканата. Радваме се на продължението на вашата дейност в Добрич. Струва ми се, че е време, както и написахте в едно изявление, да загърбим усещането от изборите. То не е толкова приятно. И да заговорим за бъдещето на нашия град. Какво да очакваме? Всички бяхме свидетели каква кампания се проведе. Изключително бих използвал думата мръсна и грозна кампания. С липса на всякакъв дебат за бъдещето на Добрич, аз се радвам, че до последно аз и моите колеги успяхме да говорим единствено и само с факти и да кажем какво искаме да направим за следващите 4 години. Няма как емоцията от избори да утихне толкова бързо, едва втора седмица вече след изборите. И видяхте, през изминалата седмица имаше обжалване на самите резултати. Разбира се, всеки, нека да отворя скоба да кажа, че всеки има право да обжалва абсолютно всичко, което прецени. Това е негово законно право. Но горе-долу по такива, така се движиха и важните за Добрич проекти обжалвани. Чакахме обжалванията за центъра, обжалванията за улиците на Хан Тервел. Да, виждаме какво е времето навън в момента. Аз и затова много апелирах да не се стига до там заради предизборни емоции, защото ето сега един ден могат да работят строителите, един ден не могат. Но както и да е, вече това е в миналото. Искам да ви кажа, че в лично естество аз и моите адвокати завеждат дела за всички лъжи, клевети и куп други неистини, казани по време на изборите по моя адрес. Това е в лично качество. Срещу кога? Ще ви кажа лично на следващ етап, но мисля, че по-важното е, че хората не се вълнуват толкова от личните мои дела, а по-скоро се вълнуват от служебните такива, именно, както казахте, развитието на Добрич, дебата, който трябваше да бъде по време на изборите. Това, което мога да ви уверя и което заявих на първата сесия, когато положих клетва, е, че дори по време на предизборната кампания, за което съм много благодарен, колегите не спряха да работят. Имаме одобрени вече, през вашия ефир ще използваме възможността да кажем, три детски градини, 23-та, 27-та и 32-та са одобрени. Одобрен проект? Одобрени проекти, да, за цялостно саниране и реконструкция. И две училища, буквално от последния ден, сме одобрени за училище Любен Каравелов, което вече получихме преди месец. И новото в случая училище Стефан Караджа. Така, тези проекти са одобрени. Плюс 8-те блока, които казах и на сесия. Тоест, ние истински не спираме и няма да спрем да работим. Продължаваме и ще бъде все така активно и работата ни в нашите обещания, което сме обещали, ще тръгнем да го изпълняваме. Възнамерявате ли да правите структурни промени? Да, възнамерявам да правим такива структурни промени. Възложил съм на секретаря на община в момента, се изготвя нова структура на общината. Смятам, че трябва да има такива промени от към структура, защото и по-бързо и адекватно да се движат някои процеси, времената се менят, ситуациите се менят. В какъв план? Искам да първо през вашия ефир да благодаря, аз съм благодарил, разбира се, и лично на колегите от заместник кметовете, от екипа, които бяха 8 години бяхме заедно. Искам да им благодаря за положената работа. Свършихме много. Но така или иначе продължаваме напред и ще има промени в екипа. Смятам, че трябва да има нова енергия и трябва да има, може би, едно ново начало. Смените целия си екип, нали така? Така е, да. Защо? Не сте доволен от работата? Не, напротив, ние свършихме изключително много работа и затова им благодаря. Но както казах и току-що, трябва промени, трябва нова енергия и трябва едно ново начало, защото просто подходът трябва вече да е малко по-различен. Но пак казвам, за тези 8 години ние с колегите свършихме изключително много и ползотворна за Добрич работа. И затова им благодаря най-често. Кога ще представите екипа си? В момента един по един екипа, който назначавам, т.е. един по един са назначавани заместник кметовете, съвсем скоро
може би в рамките на около 2 седмици ще имаме готовност да ви представим целият екип. От едни или други съображения някои имат нужда от малко време, за да встъпят в новата длъжност и този срок просто е така неясен, затова казвам около 2 седмици, ще го представим на моите съграждани, ще ги представим и на медиите, да може да се запознаете с хората. В момента господин Владислав Трендафилов е заместник кмет по хуманитарните дейности, е назначен с моя заповед. Това е един млад човек от областта на културата, който мисля, че доста бързо така влиза в работната си среда. И човек от листата ви? Да, човек от листата ни. Това няма никакво значение. Важно е той да е професионалист в своята област. Така че, Павел Славов другия заместник кмет, който назначавате. Това е като процес, който предстои да се случи. Пак казвам, нека да дадем това необходимо време. Мисля, че имаме нужда от спокойствието, за да назначим всички колеги. Ще бъдат представени, всеки един ще има и представена визитка. Визитката няма да е само какво всеки един от тях е работил през последната година-две, а ще бъде цялостна визитка какво му е развитието през последните 15-20 години. Какви са критериите, по които си избирате екипа сега? На първо място, в момента, което аз избирам, са професионалните качества и опита, който имат. И разбира се, ентусиазма, с който влизат в тази тежка задача. Защото тя е тежка задача. Като цяло млади хора с опит? Като цяло млади хора, нека да кажем млади олегнали, т.е. олегнали хора от порядъка на, ако искате и години да ги разбием, но от порядъка на 35 до към 45-50 годишни, които имат своя житейски път. Оставате най-младия в екипа обаче? Може би за момента да. За момента да. След тези мандати смятам, че натрупах и опит. Не само житейски, но натрупахме и опит в администрацията, който е ценен. И мисля, че с общи усилия ще успеем да реализираме важните за Добрич проекти. Искам да ви една друга така картинка да ви разкажа. Работата на един заместник кмет, на един кмет, на един екип, тя не е просто да отидем на работа от дадено време до края на работния ден. Нашата работа е 24 часа. Нашата работа е изпълнена с основно казуси и проблеми, които трябва да решаваме. И затова смятам, че ентусиазма, с който се влиза, е изключително важен в момента. Разбира се, и знанията. И знанията, и ентусиазма. Имате ли усещането, че се предоверихте на колегите си от предходния екип? Ще промените ли стила на работата си, така че да участвате в всичко? Със сигурност ще променя стила на работата. Ние също сме хора и знаем, аз в лично качество говоря какви грешки съм допускал. Пак казвам, не искам да ангажирам колегите от миналия екип. Много съм благодарен за това, което успяхме да свършим. Продължаваме напред. В лично качество, извинявайте, служебно качество, в случая като кмет, си давам сметка, че може би трябваше малко повече публичност през последния мандат. Може би малко повече да се обясняват някои от нещата и казусите, които се решават. Може би с риск да станем банални, или в случая аз да стана банален, че обясняваме едно и също нещо по няколко различни начина, може би не успяхме винаги да стигнем до хората. Може би малко повече публичност. Мисля, че трябва да се обяснява и вие го показахте в неделята, когато много трябваше да се обяснява да, на хората. Така, излезе, кой спира тока, кой пуска водата, да ви кажа кой честно, отваря аз си помислях в един момент да не стана банален. Защото хората, как да ви кажа, всички са различни, ясно е, но ако прекалено много пък информация даваш на хората, в един момент на тях ще писне и няма да искат да слушат. Не, хората никога не са доволни, ние го знаем най-добре и медиите, и вие сега, самия. Сега, в това отношение аз си признавам грешката. Колкото повече, толкова повече. Мисля, че това е важно за човек да стъпи на следващото стъпало и да се развива. Тази грешка ще бъде коригирана, ще дава максимално подробна информация за всичко, което касае работата за общината, а за личните неща също ще ви давам информация, съответно за делата, които заведем, кои сме осъдили, кои не сме, вече имаме такива, ние сме ги публикували. Така че ще се постараем да бъдем още по-публични. Не, че не сме били, не ме разберете погрешно, винаги сме били.
но все пак ценим времето на всеки и искаме да информацията, която даваме, тя да е точно на място, акурантна, точна и да не прекаляваме със себе си, защото всеки един от нас има, т.е. всеки гражданин си има своите дейности, своите задачи. Такава ни беше целта, но явно, може би това го отчитам като грешки, ще го коригираме. Колкото и да ви разбират хората по отношение на центъра, все пак критиките, които отнасяхте, най-сериозните, бяха точно във връзка с центъра на Добрич. Какво спира започването на ремонта на този етап? На този етап единствено само очакваме решението на Върховния административен съд на жалбата от инициативния комитет за дърветата. Това е единственото, което спира. Абсолютно всичко е готово, договорите са готови, всичко е в степен на започване. Очаквам това решение да излезе в кратки срокове, наистина в кратки срокове и няма никаква пречка ремонта на центъра да започне. Казвате критиката. Така е, защото ние наследихме този център, но аз поех и отговорността да го ремонтирам. Този център ще бъде ремонтиран. Аз ви го заявявам категорично. Избрахте ли изпълнител? Да, имаме избран изпълнител още края на лятото, мисля, че беше да не ви подведа в сроковете. Кой е изпълнителя, да го кажете? Трима са изпълнителите, съответно. И трите фирми, с които сте сключили договор за 50 милиона, това ли са фирмите? Да, по рамковото споразумение, които са хидростроен строй и пътно строителство. И трите? Сега да не ви подведа, не знам как са точно договорите, но трите са търгувани като обекти, те са на етапи, трите етапа са... А онзи казус с обществената поръчка отпадна ли? За нас никога не е стоял на дневен ред такъв казус. Просто защото и колегите като експерти винаги са казвали, че ние си попадаме в този... Имате право да правите по този начин възлаганията, директни възлагания. Вижте, нека да е ясно, че близо година, може би 9 месеца преди избори, абсолютно всички теми, които бяха, видяхте и публични в Общински съвет, бяха използвани за предизборна кампания, за съжаление. Да. Но пак казвам, надявам се този изборен ентусиазъм да е отминал, огорченията, ако щете, защото трябва да се работи. По тази линия и по този казус. Казвате, няма. Пречка, пак ви казвам, единственото, което е решението на Върховния административен съд, което очакваме. За съжаление, забелязахме, че има хора, които са в инициативния комитет и попаднаха в политически листи. Което за мен оставя съмнението, че този целият процес е бил едно политическо фиаско. Не е хубаво, трябва да се разбере това нещо, че... Въпреки, че твърдяха, че нямат никаква политическа обременение. Да, но не е така, защото има хора от инициативния комитет в политически листи. Това не е коректно поднесено. Първо, второ, трябва да се разбере, че не може един град и гражданите на Добрич да страдат за такива, как да кажа, цели, политически цели основно. Нека да е ясно, нямаме време за политиканство, не трябва времето да се използва за работа. В плана ви за управление мандат 2023-2027 създаването на индустриален парк Добрич. Подадохме документи. Да. Кога може да се случи? Очакваме оценка около януари месец. В рамките на следващата година ще имаме вече и по-сериозни стъпки в тая посока. Очакваме оценката да мине наистина след януари месец, от тогава насетне вече да текат и другите срокове. Така че вървим стъпка по стъпка, януари месец да получим отговора. Предстои да се приеме национален бюджет, но вие общините сте готови, нали, да подготвяте и вашите бюджети. Готови сме, но все пак трябва и националната трябва да изчакаме. Предвиждате ли обаче повишение на данъците в Добрич, нещо, което се заговори, имаше предложение в Националното сдружение на общините? Ще ви кажа какво предвиждаме. Тази година предвид инфлацията, предвид войната, предвид всички съпътстващи събития, до 17 ноември беше срока, ако искаме да увеличаваме данъци в следващата година, беше срока да направим такива предложения. Не съм направил такива предложения. Ще ви обясня защо. Не, че няма нужда да се актуализират някои от данъците. Не говорим тук за увеличение, даже говорим за актуализиране. Но предвид предизборната еуфория, предвид всички
емоции, които се създадоха, смятам, че е по-редно да се инициира една такава работна група през месец януари, да се дадат поне 3 месеца публично обсъждане и публичен разговор на тема какви и как трябва да са данъците, т.е. примерно февруари, март и април, и чак тогава да се пристъпи към някакви следващи предложения за тези данъци. Т.е. държавата заяви, че ще актуализира данъчни оценки на недвижими имоти. Ако един имот, апартамент струва 100 000 лева, той в момента данъчната му оценка е 30 000. Държавата заяви, че ще актуализира тези оценки с порядъка на 50 до 100%. Т.е. ако имотът е 30 000 данъчната оценка, тя да му стане вече 50. Нека да изчакаме тези процеси. Нека да ги сложим на масата. Нека да видим как ще се случат и съответно да вземем и ние решенията. Но в никакъв случай няма да бързаме да увеличаваме данъци. Удовлетвори ли ви това, че заговориха за децентрализация и то от най-висок ниво, министърът на финансите или там... Няма как да ни удовлетвори. Аз съм човек, който и заедно с вас сме коментирали повече от 7 години. Докато не видим вече действия, няма как да повярваме. Трябва действия в тази посока. Ние знаем, цялата база знаем. Чисто чисто политически знаем каква е ситуацията. Чисто как да кажа, теоретично сме абсолютно наясно. Обаче, като действия и реформи няма не съществува. Няма задвижване практически. Да се върнем към Общинския съвет в Добрич. Това е колективния орган, който разрешава вашите действия, който ви подпомага, който тласка развитието на Добрич напред. С този фрагментиран състав на Общинския съвет в Добрич, как ще работите, господин Йорданов? Нямате мнозинство? Всъщност мнозинство има май в Общинския съвет. Не мога да кажа все още. Може би трябва да проследим действията. Защото избора на председател, макар и той да не беше много, не мога да го нарека законосъобразен или по-скоро правилен по начина, по който се проведе процедурата, но там се чисто аритметически се появиха такива мнозинства. Ако говорите за мнозинството, което избра председателя, 23 гласа, да, това са ГЕРБ, Възраждане и ППДБ. Това е всъщност мнозинството, което се създава. Те ще помагат ли на развитието на това, което вие предлагате или по-скоро ще го стопират? Не мога да кажа, трябва да питате тях, но едно е сигурно, че ние ще продължаваме да бъдем последователни в нашите действия. Това дали те ще политиканстват повече или ще работят за дадени реализиране на проекти или на мерки, вече е друг въпрос, който трябва да видим и да проследим. Мен по-скоро ме интересува, дали ще се стремите, влизайки в заседание на Общинския съвет, те да са убедени, че дадена докладна, подготвена от вас, е точно това, което е необходимо за хората на Добрич и да сте работили предварително за това да се приемат докладните ви. Вижте, чисто политически няма как да кажем, че това ще се случва постоянно, в никакъв случай. Нека да не се залъгваме. Но моя апел е по-скоро към хората, които оставаме и живеем тук. Нека да не позволяваме от нечии партийни централи да ни налагат чуждо и различно мнение. Защото имаше и такива случаи на избора на първата сесия на Общински съвет. Няма нищо лошо да има мнозинство създадено вътре. Нека то да не е задкулисно, а да излезе и да каже, ние с тези партии искаме да управляваме в Общинския съвет. Няма нищо лошо в това. Да. Нека да се заяви, както се заявяваме на избори. И има мерки, които, т.е. във всички програми имаше неща, които бяха обещавани. Нека сега да ги реализират. Защото аз в нашата програма не съм си позволил нито веднъж да кажа нещо, което е трудно реализуемо. Няма да го направя, разберете. Ще пуснем писмо до областния управител да искаме с нейните правомощия да искаме възстановяването. Тя да поиска от държавата средства за възстановяването на гарата и на медицинския сградата, на медицинския колеж. Защото
ви гарантирам и си залагам името, че нещата, които бяха казани в предизборната кампания, не са верни. Какви намерения имате за гарата? Ние гарата имаме, тя е държавна собственост, да? И областният управител има пълното право да поиска от държавата средства за нейното възстановяване. Нека да го реализират. Нямате следващото място. Конкретни планове да поискате сградата? Те имаха планове. Да. Другите кандидати имаха планове за, да, за сградата. Да, но вие като нека да реализират. Като, ние като община казахме, много пъти сме заявяли, отстояваме това, ние не искаме тази сграда. Ние знаем колко би струвало нейното възстановяване. Затова е важно държавата да ни подпомогне. Нека да използваме заедно всички лостове. Ние общински, областни управител, държавни. За да можем да постигнем общите цели, които в крайна сметка нека да не са само обещания предизборни. Какво е финансовото състояние на общината към този добро момент? Добро. Ще правите на чисто бюджета? Нямате задължения? Не, нямаме задължения. Нямаме и някаква пречка да... Всъщност, сега се сещам, единствената пречка, която ще възникне за всички общини, е посъвместното увеличение на минималните заплати. Това вече ще утежни бюджетите на всички общини, но това мисля, че и Пламен Димитров го каза и на срещата с КНСБ. Това е решение на, т.е. държавна политика, която ще утежни общинските бюджети. Това е единственото нещо, което можем да срещнем като проблем. Ами аз мисля да спрем до тук и да се надяваме и на други разговори. Аз се надявам да има конструктивни разговори за важните за Добрич теми, защото такива предизборната кампания не видяхме. Дано разума да надделее общинския съвет, а не политиката и емоцията, защото изборите наистина отминаха. Ако искаме след 4 години тези хора да, т.е. доверието, което сме получили от нашите съграждани, да го получат някои от формациите пак, нека да не бъдем винаги на нож един към други, нека да не бъдем въпреки един към други, е да се помъчим да видим доперните точки, които ни така събират и можем да работим заедно за нашия град. Моят град. Едно предаване за хората на Добрич.